Полицейската операция е извършена по линия на противодействие на хазарта. Проверените обекти са стопанисвани от 47 годишна свилен В обект в Хармали на улица Бенковска и кафе интернет зала в свиленградския квартал Изгръв е установено наличие на неприемане на залози и сплашане на печалби без нужните за това разрешителни. Открити са и иззети парични средства левове и евро на стоеност около 10 000 лева, 8 компютърни конфигурации и фишове за залози в интернет сайтове. Проверката се са служители на Държавна комисия по хазарта и Национална агенция по приходите, които също са установили нарушения – разминавания на касовата наличност. В съответните полицейски управления са образувани до съдебни производства. В момента на проверката в пунктовете са установени около 20 на мъже, извършващи подобни залагания. Престоят експертизи на компютърните системи и разпит на свидетели за доказване на престъпната дейност. Работата по случая продължава.